О, предполагам, че вече ме чувате и знаете, че е нов месец. Супер са промоциите този месец. Искам само да вида, че ме чувате, че ме виждате. Както обикновено, започвам с промоция на 200 пиви при всяка една поръчка на Дотера, независимо дали, са, дали сега ще се регистрирате, дали вече са регистрирани, ще си пуснете лоялна или еднократна поръчка, ще получите от колагена на Дотера подарък. Това са едни пликчета, 30 пликчета с прахче вътре, което се сипва във вода и се пие. А, искам набързо първо да минам между, върху всички промоции, които има този месец, а после вече ще влизаме в детайли. Значи първото е над 200 пиви. При всяка поръчка над 200 пиви получавате колаген. Може да си пуснете и две поръчки между другото. Подаръка на месеца е Citrus Bloom. Citrus Bloom това е бленд е, е за новото начало. Това е един от, може би, най-любимите аромати на моят съпруг. Той си го използва като парфюм и понеже а, той го използва също, защото и на мен много ми харесва, естествено. Ние всички го обичаме. Див портокал, грейпфрут, лавандула, римска лайка like и магнолия. 10% намаление на майораната. Ще говорим след малко за майораната. Спуснала съм ви и начин на използване. Имаме дифузър, нов, ново дифузърче, което идва с бленд, който се казва Малама. А, ето сега ще ви го покажа как а, то действа. И имаме пролетен ексклюзивен комплект, в който може да видите ето всичките тези продукти, за част от които сега ще ви разкажа, а, които също са лимитирани. Всичките те са лимитирани офекта, както, както, и самия кит са лимитирани оферти. И така. И имаме, естествено, промоция за ново Хора, които ще се регистрират за първи път този месец, много важно да знаят в нашата група да вкарат код чрез Диамантения клуб, за да получат а, подаръците. Така че, когато се регистрирате през някой в нашата група, моля ви, говорете с него да направиме заедно регистрацията или да ви дам кода, за да получите подаръците, които виждате. Колагена, естествено, е над 200 пиви при всички положения. Ще го получите, но останалите масла, които виждате тук, трябва да вкарате кода на Диамантения клуб, за да получите подаръците. И така, нека се върнем назад малко, за да ви обясна за отделните продукти накратко. И така, за колагена. Първото, което е. Колагена, той се казва Meta Power Advantage, това му е името. Аз съм ви поснала в групата и въпроси и отговори с а, а, професионалните медицина Дотера, а, които отговарят на, нали, на въпроси. Meta Power Advantage е част от целия кит за метаболитно здраве, а, който е всъщност а, етерични масла. Blend Power етерични масла. Допълнително има един, една хранителна добавка, която всъщност забавя раз, разграждането на въглехидратите. И по този начин нямаме пикове на а, кръвна захар. И този колаген, който не е просто колаген, той първото, което е много чист. Предполагам тези от вас, които вече познавате дотера, знаете, че на дотера едно от най-важните неща за тях е качеството на продукта и чистотата на продукта. Значи аз не знаех нищо за колаген и за повечето продукти, които са на пазара, защото колаген, както знаем, има само от животински происход. Повечето от колагените, които са на пазара, имат един до два, може би три вида колаген, които обикновено третират кожата. В а, дотера има девет вида колагенови три пептиди, които са от морски източници, от риби, които са проверени няколко и няколко пъти, че нямат всичките замърсители, които имат а, продукти, които се извличат от морски източници, които могат да подобрят еластичността, плътността и стегнатостта на кожата и да поддържат чиста мускулна и съединителна тъкан. Но колагенът на не е само за кожата, ногтите и косата. Той подпомага и всички стави. Кости, хрущяли и така нататък. За това е част от метаболитното здраве, от кита за метаболизъм на дотера. Както виждате, при всяка една поръчка на 200 пиви ще се получи. Допълнително, в този, ако четете тук, колагенът MetaPower съдържа МННН и ресвератрол. И въпреки, че са необходими повече потвърждаващи клинични изследвания, Предклиничните проучвания показват, че метаболитното здраве се подобрява чрез увеличаване на производството на NADH и NAD+. В тялото и активиране на гените за дълголетие SIRT. Може да четете още за колагена и ще ви пусна отдолу под това видео линка към видеото за въпроси и отговори относно този колаген, който наистина се струва, който е 12 пъти по-биоосвоим от други продукти на пазара. А, uh, Citrus Bloom. Както вече споменах, това е продукта на месеца. Това е за хора, които вече са регистрирани в дотера и си пускат лоялната поръчка до 15-то число от месеца и тя е от 125 PV и повече или повече. Цитрус Блум идва в ролер. Ето такова ролерче. Тач, когато казваме тач, това значи ролер, който е вече разреден с Базово масло, в случая кокосово масло, и е готов за нанасяне и може да се използва директно като парфюм. В него има див портокал, грейпфрут, лавандула, римска лайка и магнолия. И според мен е велик. А, имаме всеки месец в Дотера. Има един продукт, който идва с 10% намаление. Всеки месец се избира един такъв. Този месец е месеца на Майорана. Значи, ценена майораната в нали, женски род е ценена още от гърците и римляните като символ на щастието и внасят топла и тревиста същност в кулинарните творения. Много хора я използват, естествено, майораната за а, готвене. Също време, майораната е едно от нещата, които е много известно за нея, че тя супер много успокоява. Даже съм била на лекции, на които а, хората са казвали, ако хванете само чиста майорана. И вдишвате и, дълбоко, а, защото може, понеже тя много успокоява, може да се направят а, нали, дихателни упражнения с майорана. След това поне половин час не дейте да шофирате, защото може да сте толкова отпуснати, че просто а, да не сте концентрирани. За тази цел трябва малко да изчакате, да отмине този ефект или да вземете нещо, което е по- ментово, по-енергизиращо. Преди да шофирате. И така, аз съм ви подготвила тук малко от а, нещата за това, как, да изп... как може да се използва тази майорана, а, която аз лично много обичам. И я имаме, защото тя е известна с това, че може да помогне със смъкване на високо кръвно. Така, ароматно за здравето на нервната система, а също и за добър сън. Може да добавите 3-4 капки на ден в. Дифузера, който използвате, или просто да дишате от бутилката. Топично, което значи мазане върху кожата. При болка в карпалните тунели, това значи в ръцете, освен дибло и копайба, може да пробвате и майорана да мажете. Всякакви тендинити, артрит. Просто нанасяте върху желените, е, желаните зони и леко масажирате с другата ръка или някой друг ви масажира. Преди и след тренировка се нанасят една до четири капки върху мускулите и пак се масажира. При прекомерна полова активност се прилага върху стъпалата на краката. Поради този вид успокоение на майораната, тя е много известна, че може да помогне при е, е, подрастващи тинейджери. Които е, преминават целият този период на промяна, на хормонична промяна, а, и при тях може много да, да помогне, особено с акне. Високо кръвно налягане прилага се върху гърдите и пулсовите точки. Също така се добавят две капки майорана заедно с две капки лимонова трева към празна капсула. Има, може да си купите и тук по аптеките, имам в интернет, ако не, ако не знаете откъде. Аз ще ви изпратя линк. До също продават а, а, празни капсули. Те са ни прозрачни такива капсулки от две части. Отваря се, капе се вътре, затваря се капсулата и се гълта с вода. Тоест две капки майорана, две капки лимонова трева. Ако имате само майорана, пийте само майорана. За намаляване на стреса нанесете една до две капки на тила. Ето така, тук отзад и масажирайте. Много масла, ето тук, просто действат велико. Даже, а след като мажа, правя масаж на някой или, или на себе си, или на децата. След това, накрая, ето тук, си добавям остатъците. За успокоение на дете преди лягане, нанесете две капки върху стъпалата на краката. Така, следващото. Окей, okay, това е едно дифузърче. Което е също лимитирана оферта, т.е. до изчерпване на бройките, което, е, а, което се включва директно в контакта. Само, че трябва да имате такъв контакт, не е ли такъв на обратно, не е да е долу на пода, не е да е някъде горе. Трябва да е така хоризонтален две двете е е щепсала, влиза в контакта и се, се вкарва самото масло, самата бутилка. Т.е. няма нужда да го зареждате, няма нужда да го зареждате с масло и вода, то действа без вода. А, той е такъв, такова, което има детектор за движение. Когато някой мръдне, то тогава а, действа. Ето от тук а, излиза а, самия мист, самото пс, -пс което прави. А, предполагам сте виждали дифузера Bubble. Той е един такъв мъничък, който е и безжичен, т.е. има си батерийка. Този, доколкото знам, няма батерия. Трябва да е постоянно в а, контакта. И е точно като тези неща, които се слагат по, в моловете, в. А, Туалетните, въобще в магазините, които не се направят пс, пс от време на време, и разпръскват така аромат. Същото е това. Слагате го в контакта и то ще си прави пс, -пс. и ще разпръсва аромата, който искате, няма нужда да го мислите въобще. И доста е економично, защото то не работи постоянно. Няма да го пуснете за 12 часа. Ако няма никой нищо не се движи, то няма да работи. А, така че работи без топлинна технология за микновено освежаване на всяко пространство и се включва директно в стената и се добавя в щепсел. Имаш, имаш щепсел за UK и има щепсел за такъв какъвто на нас ни трябва. Така че това идва заедно с ето този бленд Малама, който е бленда на майката природа. Така. А, пролетен ексклюзивен комплект. Окей, okay, значи първото, което мене ме грабна в този комплект е и този бленд Evolve. Аз го показах на няколко приятели, но са си го с мене, много си го обичам. Супер много ми харесва този аромат. Просто деца казва, не знам точно какво има вътре, но много, много ми харесва като аромат. Буквално мога а, голямо удоволствие, този аромат. На нас не го раздадоха, когато бяхме на конвеншън в Унгария когато се записваме на конвеншън обикновено получаваме някакъв подарък и това беше подаръка на конвеншъна и сега го има в този кит. Допълнително има ролер, който е Serenity. Serenity е бленд за успокоение. В Америка мисля, че му казват Sleeping Blend, който е просто а, много... Аз си записах тук някъде даже. А, ето ги, да. В Serenity има лавандула, кедрово дърво, кориандър, и, и ланг, майоран, за който говорихме, римската лайка, ветивер и сандалово дърво. Всичките са просто от семейство успокояващи по такъв или друг начин. А, допълнително има новата паста за зъби, за която сме чували от много време. Ето това, ето тази on guard а уф. Всъщност, аз не видях, какво сте ми писали. Така че искам само да проверя. Извинявайте за секунда. Само да видя, че а, всичко е наред. Окей, okay. благодаря ви много, виждате и чувате, супер! Значи, Пастата On guard, това е пастата, която Дотера имат поначало. начало. Виждате, тя е доста голяма, 125 грама, винаги се слага по мъничко и се мият зъбите. А, от доста време Дотера казва, че работят по формула, в която пастата за зъби ще бъде с мента. Ето я, сега ни я показват на нас за първи път в Европа, Супермента. Супермента е бленд от 4 менти. Вътре има и пепермент, която познаваме лютивата мента, и спирамент, което е сладката мента, и японска мента, и бергамот минт. Четири вида мента. Аз съм абсолютно сигурна, че е много освежаваща. първата ни е възможност да си я вземем е чрез този кит. Допълнително има сапун за ръце Онгард, и диспенсер такъв, помпичка такава, която е стъклена, която е за многократно пълнене. Дали, те досега имаха такива за многократно пълнене, но пластмасови, които след време по такъв или друг начин се изра... така, изхабяваха се и трябваше в един момент по някое време да се сменат. Новата инверсия е да направят всичко възможно да не трябва да се сменя, да може да се напълни, само да си купим това, с което трябва да пълним и да, не, да сме много по-екологично приятелски настроени. Така че това е лимитираната оферта. Ето го серенитито, за което говориме, което е също тач, което може директно да се маже на стъпалата, на краката, на гръбначния стълб, и тук отзад. Може да се използва като парфюм, просто е велико като парфюм. Аз много го харесвам. Ето го самия и за който ви казах, в който има див портокал, бергамот, нероли, което е всъщност масло от цветчетата на портокала. И допълнително има магнолия, и ланг, и жасмин. Това е този невероятен волф. А, сапуна, сапуна Онгард, който всъщност вие трябва да разредите. Той е концентриран, разреждате го и така имате сапун за ръце, с а, диспенсър с а, това, а, с помпичката, която всъщност създава пяната и пястата за зъби супермента. Това са подаръците, които са за хора, които ще се регистрират този месец. Но за да се получат тези подаръци, ето тук. Да див портокал над 100 ПВ, див протокал и баланс над 200 или баланс и адаптив над 400 пиви регистрация, трябва да се вкара един код. По време на регистрацията, горе в десния ъгъл ще ви пише дали е през диамантения клуб. Трябва да се отбележи да се вкара един код. Затова uh, ви, ви моля да запомните, ако ще имате нови регистрации този месец или познавате някой, който иска да се регистрира, да му напомните, да. да да попита за този код, човека през когато се регистрира или се свържете директно с мен, за да можем да помогнем а, всички хора, които се регистрират да си получат подаръците, които им се полагат. И така да, бъде, да, да ви бъде един прекрасен март месец. Честита баба Марта, честит първи март, весели за смени, щастливи, а, да ви е супер а, прекрасен този месец. И не се притеснявайте да ми пишете всякакви въпроси, които имате. Ще се радвам да помогна с всичко. Чао!